Мария, ако още веднъж ме наречеш Румка или Бе, или Румка Бе, съди в съда! А нашата публика ще ви бъде защитен свидетел на делото. Е, Боже, надявай се, в нашата държава никой не е луд да става свидетел, особено пък защитен. Получихме сигнал от защитен свидетел по делото Килърите, че охраната му е свалена. Как и защо се е стигнало до там, ще ни разкаже Митко Върбанов. Митко? Да. Процесът срещу Килърите започна 2011 година. Групата от 6 човека беше съдена за убийства, палежи, взривове, побои, лихварство и незаконно притежание на оръжия. Пред съда защитен свидетел разказа, че Георги Вълев от обвиняемите му е поръчал да убие адвоката Петър Лупов. Наскоро бюрото за защита на свидетелите към главния прокурор е свалило охраната на въпросния свидетел. Според прокуратурата, основната причина за ваденето му от програмата е собственото му поведение. Но ето какво каза той пред нашата камера. От 2010 съм защитен свидетел по мега делото Килърите. Влизате в програмата като защитен свидетел, програмата на прокуратурата и те ви осигуряват охрана 24 часа в денонощието. Не беше нужно да бъде 24 часа охраната, просто със смяна на самоличността в друг град. От 2013 година съм с друга мярка. Охранявана в нас един вид. 24 часа има нон-стоп хора. Насякъде където да отидеш, винаги има човек с това, с нас. И винаги пред къщата има кола. Обаче нещата станаха много фрапиращи и в един момент от 6 години насам, без да те предупредят, без нищо, додоха и ми казаха, че свалят охраната от нас поради причини, че аз съм бил нарушавал техните разпоредби, че не съм се бил возил в тяхната кола и че съм бил бягал от тях и че не съм искал камери да слагат. А това така ли е? Не точно така. Когато се возя при тях и искам да отида на, нали, където и да бъде, няколко от служителите са ми казвали да не са били таксита, че ме бил чекал главния прокурор, си и такива унизителни неща. Даже малкият, когато, нали, пътуваме, малкият не смее да каже, че му се ходи до туалетна. Просто държат се с нас като... просто все едно, че не сме хора. Нали? Все едно сме никой, те са хората, които трябва да... просто трябва да се образява с тях. Значи, като ти кажат, какво ти кажат да направиш, ти трябва да го правиш. Кога охранителите дойдоха при теб и ти казаха, че охраната е свалена? На 14 май. Додоха към колко 9 часа и казаха устно. Имало вече разпореждане, че се свали охраната и да се спасяваме поединично вече, кой как иска, те вече ни отговарят за нас. Охранителите ми казват, че има достановище на главния прокурор, с което той, нали, снима охраната от нас. Значи държавата не използва, държавата, прокуратурата по-точно, не използва и на захвърли. Те изчака да мине делото и той, дето излизат с разни постановки, че аз съм бил нарушавал техните простоти, техните правила и т.н. като и няма нищо общо. Всеки ден се озъртам, поглеждам си колата, да няма някой бомба, нещо, да просто кола ти кажа, не знам за какво става въпрос изобщо, даже не знам де се намирам. Всъщност в момента делото на каква фаза е приключили вече? Делото ни е приключило, предстои обжалване пред ВКС. Върховен касационен съд, макар ще обжалваха, нали, понеже имало процесуално нарушение, го върнаха в някаква част и чакаха да мине това дело във Варна. И след като те им потвърдиха присъдите, явно се решиха, че вече няма нужда да ме охраняват. Звънях на прокурорката и я питам, сега какво правим, ако нещо стане? Тя вика, нищо няма да стане. Вика, ще ми се обадиш по телефона. Викам, аз няма да имам време да те звънна по телефона. Даже. В началото, като подписахте документите за програмата, до кога вие трябваше да бъдете охраняван? Прокурорката каза, че докато съществува опасност, дори делото да е приключило, значи те ме хвърлиха на вълците един вид и сега ми казаха да се спасявам. Значи опасността каква е? Каква се е променила опасността от началото и сега? С цялото това време вие имали ли сте някакви заплахи? Когато са били охранителите, те няма как да стане. Въпросът е сега. Когато няма никой, защото те целият свят ги разбра, че те са тука, а пък сега вече виждат, че колите ги няма. И аз сега де-факто оставям да се оправим сам. Нямам работа, нямам нищо. Нали, преди имахме работа и те казаха да напущаме и те нататък. Сега не оставяха и така, не оставяха и не казаха да се оправим. От 6 години да няма в града или си тука, ама с определени хора, дето насякъде с тях, ти не си сам никога.
Те казват, не че опасност няма, казва, че аз съм нарушавал техните правила. Това ви оставят без охрана. Точно така. Значи хора, които са в моя позиция или им предстои да бъдат някакви свидетели, по-добре никога да не бъдат такива. Значи с мен е така се случи. Използваха ме и накрая ме захвърлиха. Аз не съм искал да бъда свидетел. Не съм искал да бъда свидетел. Милион пъти го казах. Обаче те настояваха да бъда свидетел. Се съгласихте и сега съжаляват. Абсолютно, на 100%. За господари на ефира от Велико Търново, аз съм Димитър Върбанов. Скъпи приятели, получихме писмо от Главна прокуратура, в което пише следното. Защитеният системно не е спазвал задълженията си. Това е отразено в 42 докладни записки, касаещи около 90 случая на нарушения. Разбираме, че условията, в които са принудени да живеят защитените свидетели, са трудни, но те са важен елемент в борбата срещу организираната престъпност. Затова и двете страни трябва да намерят баланса в отношенията си, за да може защитеният свидетел да е сигурен за живота си, а съдът да е сигурен в неговите показания.